Доктор Цветан Ценков е кандидат за кмет на община Видин и водач на листата за общински съветници от местната коалиция, включваща партиите СДС, НДСВ, Нова алтернатива, Земеделски народен съюз, БЗНС и Български демократичен съюз Радикали. Много тежко решение, между другото, защото преди 3 месеца бех се отчаял, че горе-долу нашия край наистина изостава драстично и ръководството до сега на общината не взимаха мерки за създаване на условия, при които града наистина да почне да се развива. Какво имам предвид? В момента най-големите инвеститори във Видин са самите хора, които пращат пари от чужбина. А според мен трябва да стане общината. С закона за публично-частното партньорство могат да се създадат и консервна фабрика, и защитени марки, сирена, кашкавали, за да се стимулира дребния производител на млеко. Може да се създадат в общинските пазари съвсем модерни условия за продажба на домашно месо и, разбира се, произведени храни под закрилата на Агенцията за храните. И въобще, Видин следва да има друга съдба. Това е един от четирите основни града, които след освобождението са съществували. Има невероятна над 4-5 хиляди годишна история, а може би и по-голяма. И за сега тъне така в едно забвение и централната власт някак си ни е загърбила. Трябва много тичане и затова смятам, че мога да се справя, защото много неща, за които съм търпел упрек, например от старта на бюджет, сега правим едни нови проекти и се оказа, че независимо, че живеем в един от най-бедните райони на България и на Европа, тук нещата могат да се случват и аз се нагръвам с тази задача. Видин има нужда от кмет-менеджер. Именно за това заставам зад кандидатурата на доктор Ценков, защото смятам, че той може да помогне на града, заяви кандидатът за общински съветник от местната коалиция Геннади Велков. В този мандат, в който измина, ние направихме някои неща, с част от които аз наистина се гордея, но в момента на града му необходим кмет-менеджер, кмет, който може да привлича инвестиции, кмет, който е широко скроен, отворен, ако искате, с нормална комуникация и кмет, който наистина може да привлече някои индустриални предприятия, от които градът има необходимост, защото сега наистина трябва да привлечем някакви предприятия, свързани с индустрията. Градът ни има бъдеще и факта, че ние с доктор Ценков всичко, което сме направили в продължение на 30 години, го инвестираме в този град, означава, че вярваме в него. Затова решихме да подкрепим доктор Ценков, защото смятам, че той е този менеджер, който може да помогне на града. Местната коалиция, включваща партиите СДС, НДСВ, Нова алтернатива, Земеделски народен съюз, БЗНС и Български демократичен съюз Радикали, регистрира в Общинската избирателна комисия и листа от 31 кандидати за общински съветници. Влизат невероятни хора. Тук са опитни юристи, каквито са примерно Свети Славчев, Момчил Станков, Валери Димитров и Любо Иванов. Влизат хора, които са били общински съветници, като Наталия. Имаме бивш областен управител, като господин Станков. Хора, които са с невероятен потенциал. Вярвам това госпожа Борисова, която е била заместник кмет. И вярвам в тези хора и съм сигурен, че ще се справим добре. Имаме и много млади хора в листата. Местната коалиция регистрира и кандидати за кметове в още 5 населени места на територията на община Видин. Покрайна, Слънотрън, Кутово, Комотарци и Буковец.